Добре, това, което направих в почивката, беше да променя pghbar.conf, защото стандартният hbar.conf идва с ident-ident с авторизация, пък ние ще искаме да направим password authentication за postfix, за dovcode и съответно и за web application. Затова сменям local authentication към MD5 и IPv4 на localhost сетъпа на MD5. Тук трябваше на IPv6 да го направим, а не съм го направил. Така, след това отидох и направих pgpass файлче, в което си добавих юзера, паролата, базата за постфикса, за да не я пиша всеки път. И от тук нататък вече имаме базата. Сега внимателно ще разгледаме какво пише в документацията, която гледахме. Връщаме се пак до момента, в който той ни каза направете си база. Направихме си, не сме следвали точните инструкции, но няма значение. Следващата стъпка е да отидем да намерим config local.php файла. Съответно тук отиваме home web postfix admin. И тук виждаме config.king, обаче не виждаме local. Така. Local.php. Така. Тук ни вика да го създадем. Да. Създаваме го. И в него слагаме тези много сложни неща. Така. Така. И тук обаче pgsql. Така. Следващата стъпка е всичко да си го проверим. И след това следващата стъпка е да го направим това файл readable, защото забележа, че root, те затова го пишат в документацията, че моят web nobody. Доста хора не четат документацията и това води до проблеми. Така, и след това ни казва, че трябва да направим темплейт си директория в Postfix admin. Окей, правим. Трябва да се чолнем. Web nobody. Си, така. Готово. Следваме с нещата и сега следващото нещо, което ни казва, отидете на setup.php. Окей, отиваме на setup.php. Хоп, ето ни го линка към setup.php. Да, забравихме да направим writable. Chmod 770 templates. Така. Сега тук MySQL found, Postgres found, това found. Така, ще ни трябва IMAP, очевидно. Това ще го видим после. Но по-големия проблем, що не се вързва към базата данни. Аз може би хостен съм сложил, чай да видим. Config local php. Това е database type, какъв ще да е за Postgres. Айде, имаш ли конфиг тук? Link. PGS, кое пише, че трябва да сложим? И аз това бях сложил. Хост е localhost.
Да, но нека да сложим и хоста тук. Така, иначе на другата конзола, т.е. която е от Postfix, Postfix. Не, User Postfix, Database Postfix. Очевидно сме в Database Postfix, защото не казва, че сме тук. Ето, ело. Виждаме, че имаме Postfix и се намираме в нея в момента. Така. Нека да пробваме нещо друго. Ето, тук е така. Това ще го сменим на 127.001. Е, в момента съм вързан към Postgre-то, не така? Не, Postfix един. Да, 127.001. Не, не съм го пускал, защото нямаше нужда, не, то си го... с локал файла само оверайтваме. Така... Какъв логин е? Setup, бе. Setup. Ако сега тръгне, означава, че проблема е бил, че PHP-то не може да се вържи към сокета на PostgreSQL, защото не знае къде е. Най-вероятно това е проблема. Нещо се позабави, което до някъде е хубав фактор. В Nginx-а няма да видим нищо. Няма нужда да гледаме FPM-а. Защото и в него няма да видим нищо. Но това, което виждаме сега е, че имаме connection към Postgres-а. Имаме connection от 127.001 и хендълване с ето PID. Имаме outer table, който се случва в момента. Тоест, е тук. Сега, ако си спомнях какви бяха което от PG Activity. А не да кърт. А то е Nginx-а. Добре. Nginx е тайм-аутна, което не е окей. Okay. Давим сега found, testing към database success, connection not secured, дайте славена парола 123456, 123456, така, don't save this. Така, и сега още веднъж да върнем да видим. И сега вече би трябвало е тук е така. Нишка админ и паролата в не 1234. 1234 56. Хубаво. Отивахме на сетап, изпълнихме го, и сега ще просто се съдим. После тези неща тук ясно, ама... Просто фикса... Беде... Къде му е? Добре, ако е на юзаца. Едно, две, три, четири, пет, шест. Сетъп. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири, пет, шест. Едно, две, три, четири, пет, шест. Нищо не се случва. Какво? Да. Аз съм сложил 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, letters. Да, добре, окей, letters, окей. Добре, ще му сложим кола Z до WS X. Кола Z до WS X. Must contain included... добре. Значи, така, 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 така. Сега хоп,
Сета пасва, трябва да си го сложим сега това нещо в конфига. Success. Almost. Само да го напишем някакви неща тук. Save me call fire is less. Куче. Така. Аз тук трябваше да го сложа. Тъп съм. Готово. След това setup password. Добре. Паролата. Админа ще съм. Админът. Fama1hcx. И паролата пак ще направим същата. Така. Крейтнахме си го. Ад админ. Стига си сейвал тук. Логин в постфикс админ. Ай сега така. Админ ед fama1hcx. Така. Логваме с паролата. Логин. Йей! Така. Сега ще забележите, че това не изглежда като това. Да. Защо? Нека да погледнем защо. Пускаме си конзолката, network конзолката на Firefox и му казваме, шибни са тук, брате. А тук пак не сме се логнали. Добре, айде. Adminet family1htx. И паролата му въвеждаме. Така, може ли never save тук? Така, забележете, че ни каза на дефолт CSS-а, че не мога да го отвори. Каза forbidden. Тоест, и то URL е тук, не може да го свалим. Защо те се получи? Айде да проверим. curl-i. Директно Nginx-а ни го връща, access denied. Връщаме се тук, ето це Nginx. Така, Nginx-conf, ok, тук, course-hand-op. Така. Пак поглеждаме, какво се опитваме да отворим. CSS, default CSS. Айде да видим сега. Това ни е директорията, в която се намира съответното нещо. Отиваме тук, тази директорика, rstla. И виждаме, че имаме CSS директория и тя би трябвало да е readable от всички. Тук имаме default CSS, който е readable от всички. И тук започват да стават разни интересни неща. Така, сега. tl-varlog fpmlog. Това защо се случва... Сега ще го видите. Цак. Е. Стоп, много бавно го показва това заради лага. Да, това трябва да е в Nginx лога, по принцип. Обаче, ние сме направили един локейшн и тук е така слеш, който слеш е за абсолютно всичко в случая. И съответно за абсолютно всичко ние казваме, че ще го впаснем към fastCGI паса. Съответно, за да може да работи останалата част, трябва да си направим отделен локейшн. Location, който да мачва така, точка. И сега е тук и така, ще направим един списък с айде PHP, PHP CSS JS. Така, да видим какво друго ни липсваше. Айде не. Друго се опитвам да покажа. Хайде, какво е? Това е CSS, това тук е PNG, а това тук е ICO. Така, PNG, ICO, нека слагам JPG. И така, сега, хоп, слагам един root тук. И тук една точка ми замина. И това нещо трябва да е накрая. Nginx тирете. Какво забравих бе? Точка е за root и точка е запетая, най-малко съм тъп. Root, точка е запетая.
Хайде вече може. Джинстете. Окей. ТС Реолт. И сега с това на това рефрешваме. Оп! Магически се оправи. Защо се случи това нещо? Нека да го обясня отново, защото имаше въпрос за това. И, вариант едно за сетъпа на Nginx-а ви е, за апликейшена ви, е да си направите един локейшън, който да бъде звезда PHP. И ако апликейшените, вашия сайт работи само с PHP-та, само PHP-тата ще бъдат мачвани за към FastCGI паса. И тук е така локейшън, който правите. Хоп. Тоест, tilde, го правим точка звезда, точка PHP. И сега, ако мачнем .php разширението, ще влезем тук и ако оставим горното слеш, ще бъде наред всичко. Разбирате ли? Проблема обаче е, че ако имате Search Engine Optimization някакъв, какъвто и да е, тогава ще се наложи слеша ви, т.е. всичко да отива към FastCGI и преди това по някакъв начин да сте мачнали останалите. Съответно, правите слеша и тук е така. Така както аз бях се тъпнал. И всичко ви отива към FastCGI и преди това казвате за кои разширения искате да Nginx-а да ги сервизира като static файлове. Готиното на такъв сетъп е, че можете на static файловете да им направите допълнителен кеш вътре в Nginx-а, да използвате неговия кеш, да си направите кеш пул и да ви излизат всичките static файлове директно от рънта. И само dynamic контента ви реално ще стига тук. Ако генерирате обаче CSS и JavaScript и така нататък през PHP примерно или през Perl, Python, там нещо през Dynamic, през някакъв скриптов език, тогава и тези неща трябва да отидат в слеша ви и съответно те не трябва да влязат горе в static контента ви. Да? Може ли да сложим location slash и да ползваме location, не знам, add postfix admin Можем, но тези try файл ще стигнат обратно до FastCGI паса. Това, което ти искаш е да имаш два отделни, един който да ти е за static content, който да бъде сервизиран от Nginx-а и друг който да ти бъде сервизиран от това, което ти е проксито. Значи в Nginx имаш прокси пас, FastCGI пас, MicroWSGI пас, там каквото имаш друго като пас. Имаш ли това нещо, автоматично рута се дизрегадва. Той ти трябва само за да можеш да използваш тази променлива документ root, но оттам нататък Nginx-а няма да сервизира static content от там, а ще го подаде или на следващия веб сервер, или на FastCGI, или на MicroWSGI. Аз съм прави location локейшн и в него да трябва файлс как са избрени. Да. Просто, ако има такъв файл, то ще го сервизира, но ако... Да, и ти имаш индекс PHP. Да, обаче ти имаш индекс PHP файл и ще го сервизираш като static content. Пробвай си го. Не, разгледай го. Това е трики казус обикновено. По принцип другото предложение, което може да направим е да вкараме тези три реда вътре в location slash. Тоест те могат да бъдат под location на location slash. Тогава знаем само за тях, ще мачнем допълнително. Сега тук е много важно да разберете какво се случва. Тук използваме match full path долу в слеша, а отгоре върху него използваме regular expression match. Regular expression match минава преди този, който е full path-а. И поради тази причина той може да гетне това, което е location. В конфигурационния файл на Nginx няма никакво значение кое къде отива като location нагоре-надолу в конфигурационния файл. Накрая Nginx сам си ги подрежда, като ги подрежда по логиката, аз или ви бях говорил на лекцията, или си проверете location документацията на Nginx. Там бяха изписани. Имате с най-голям приоритет regex, след това full path, след това exact match. Exact match беше с равно пред пътя. Тоест ето така. Имате full path, exact match последно. По този начин може да си подреждате пътищата и дори неща, които мачват много близо, да може да ги подредите кое след кое да ви бъде проверено от Nginx. Така, след като си подкарахме postfix админа да изглежда както трябва, следващата стъпка е да го навържим с DovCode и с
самия постфикс. Сега, това, което никой не ви показва, сега като прегледах почивката в нито една документация не видях, е къде има структурата на базата данни. Ето ни ги таблиците, които имаме. Имаме mailboxи, домейни, някакъв конфиг, който е специално за Postfix админа, админ алиаси. Така, да плюс, да видим админ, кой има в нея. Да плюс. Така, тук имаме юзери. Ето ни нашия юзер, дето крейтнахме. Тук е така. След това датапак да плюс на алиасите. Тук имаме някакви адреси, към къде да отиде. Защо не са сложили малко и тук коментар, че ще да бъде толкова приятно домейна, за който стана въпрос, коя бил крейтна, така нататък. Тия неща, нека си направим един домейн, да ги видим тия неща. Първо админ вече имаме, домейн лист. Дайте да си добавим нещо, което направих почивката, беше femi.lanage.cx. Така, 0, 0. Така, добавяме. Добре. Аз експари се реално голям спор. Не знам. Два дни, два опита, но... Никой да нямам така. Хубаво. Следващото нещо е да направим някакви virtual mailboxи. Оп, вижте, то ми е направил Abuse, Hostmaster, Postmaster, Webmaster. Ми ги е направил автоматично. Така, ако ни трябва да си... тези тук всичките са алиаси. To change... Това са алиаси, не са... мейлбокси. Дайте да си направим един мейлбокс Т1, който да го сложим вече с 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега да видим дали ще стане този път. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хоп. Full name TT. Квота няма. Дайте да си ламе така. Адър имейл няма. Добре, ще сложим другата парола. Така. Да. Така. Е, топа да не би да взе, че го направи. Не, не го направил. Та едно. Правим пак парола. Много силна парола. Така. Та едно. Добре, тук нека да му сложим 100. Може заради това да се оплакал. А, огна е. Направил го. Ма... Не го е направил. От тя ще е mailbox. Та едно. Досадно е това. Нека видим какво вика. Сега трябва да го изтрием пак. Добре, ще направим Т2. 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 200. Така. А...
Къде отиде друга? Аз не виждам лок тук. Това е. Ще правяме последно. Проблема, който забелязвам, е, че тук е така, когато добавям нещо, пише за една двойка, дето я сложих. Когато не трябваше май да я слагам. Така, пише това in interval today. Синтакс е радния ту, което е много странно. Сега. Така. Колко ли пък инсерта ще има? Окей, инсерт. Не е тук. Ай, тук е така, трябваше да търся. Хоп. То се пише от тук нещо за password expiration. Чай да го проверя. Както казах, който не чете документация, така стават нещата. И така почвате да научавате някакви програмни езици. Port users, functions, insert, къде си е insert. Така. Vacation, не. Тук е. Това ще ми избочи. DB insert, вече DB insert. Съжалявам, просто малко мъзи да си конфигна логинга. Така. Admin handler, domain handler. Postfix. Така. Data. Искам mailbox,
Select Retire Mailbox. Тук нищо не е направило. Username Password трябваше да вкара, а то не направи тъп алиас. Защо така? Public Edit PHP. Айде. И тук му даваме Mailbox. Mailbox. Така. Те нататък, айде, покажи нещо смислено. Добре, де, ще го взема дяването. Require само на команда. И там да бъдеш ли? Public command. Така. Те, покажи са къде си. List password change name. List virtual. Femi1htx. Сложна парола, логин. Virtual, fetch email, name, send email, password, ulog. Delete. Table, edit table, mailbox. Трябва да го пишем, да го ползват. Mailbox. Mailbox on this. Стига. Добре,
Check email, create alt. Get domain, double jammer, we are checking. Ah, that is a matter right there. DB delete, некая DB insert, не вижу там. Ce comandă de ce spunea tu? Are... Nu știu ce spunea tu comandă. Dobre, zaibame u tva. Dai trebuie să nastoim, poșu u pravim tva. След lecția ta явно. Deci nastoim din postfix, отиваме в менеджера фото, трябва да се нахвърляме, е тая конфигурация цялата там. Не е задължително цялата, ама доста улеснява работа, ако копираме направо от това, което са дали като документация. Сега, това, което правим в момента е много basic, не, следваме директно по документацията. Тия неща, в принцип, трябва да си ги направите вие някъде, където да... за вашата система да си ги кастомизирате. Съответно е тук е така. Тая директорика ще я си я направим сега. Така и тия файлове, които са в PGSQL директорията. Макадир PGSQL и макадир ето това нещо. Само че тук се стире пуш, нямаме другата. Добре, това не беше в... оп, имаме още малко с аутентикейшена. В мен цъфато. Така. Тези искате да ви обясня кое какво беше или се сещате отгоре-отгоре? Не, колко е най-много сайза на квотата на тая поща. Така, нещо друго? Добре, сейвам, затварям и продължаваме нататък. Relay Domains, оп, и тук е така. CDP.profile, пействаме тия неща, кастомизираме за нас. Оп. Така, паролата. Postfix, password, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тук няма да сложим localhost, да не вземе да не може да се вържи и той. 0, 0, 1. Така. Това е Relay Domains, след това е Virtual IaaS Maps по същия начин. Защо го копирах? Защото реално на мен трябва само query-то е тук и така да сменя. И ще ми бъде много по-лесно така. Следващия файл, Virtual Domain Maps.
така. Слагаме копните тук. Така. Още едно. А! Тук съм оставил едно. Тук съм оставил едно. Това остана. Така. Сега с това конфигнахме постфикса. Postfix reload, tail-tiren, PC, var-lock, mail-lock. Така, unsupported dictionary time, PGSQL. Две, наме на довкота. Еми сега ще трябва да билднем и постфикса и ще стане една в довкот.conf-а. Искаме да шипнем и тази информация. Ето се довкот. И забравял съм, че не сме го конфигнали до края тук в постфикса на лекцията. Така, mail location търсим, да. Чакайте само да не е в конфдато му тук, да. Тук и така имаме 10 mail. Его, тук е. Само да имам надолу да нямаш още някъде. Не. Добре. Сега сложихме mail location, namespace inbox. Тук. Искаме да му шибнем всичките тези неща. Така, unboxes, location равно, prefix равно, и тук само да коментираме този inbox. Така, protocol sign up opt имаме сложени, така, authentication механизмите, това отиваме в authentication. Така, ви, къде си? Не вижда, 10 мастер ме. А не, 10 алта е. 10 алта. Така. Тук тя алт механизмс. Ей, не, тук какво искаш да сложи? Логин. Окей, сложим логин. След това на Service Out. Service Out. Така, ето е тук и така. Да видим какво ни казват да направим. Ето това ни казва да направим, окей. Така. Окей. Готово. Следващото вече е за IMAP сервиса. Executable IMAP. Това би трябвало да го имаме. Нека видим, защо е толкова бавно това.
Ето и тук ще бъде Service IMAP. Protocol IMAP. А не, Master изменят. 10. 10 Master. Така. Така, на Service Master. Това иска да му пробваме тук табала IMAP. Това малко ми се това outdated. Ето този ред. И най-вероятно ще го махнем после. Но следваме UserDB. UserDB. Къде си? Да, тук трябва да му кажем кое ще използваме. Ще използваме AltSQL, съответно в мастера да търсим AltSQL. Така, AltSQL. Ушким така написал. А, аз в мастера. Да. Сега AltSQL. Тук UserDB. Това файл. PassDB, това файл. FastFile Tweet 8. Къде е това? Ах, досадно. Вижте сега, писнеме. Просто на много места да ги търся кое къде е. Окей, така. Ето тези неща ги пействам тук. Би трябвало да ми е достатъчно, само на протокола IMAP ще отида да му правя 20 IMAP. Хоп. Така. С това поприключихме и трябва да направим сега ето този файл, да. Така. Ах, не, трябва да шибнем. Ето е тази информатика. Цялата. Ето се. Така, горе го правим connection пак. Дайте 4-5-6. Само, че юзера не е DovCod. А е PostFix. И тук ще го направим 127.0.0.1. 2 кота изглежда като да работи. Така. Не изглежда като да работи.
Тя ще е тук и така, да видим connection към Postgres-а. Ето, постфикса се е вързал. Тоест, ето, постфикс е тук и така. Erwin, SF, plus P. Как се е вързал? Как се е вързал постфикса? Никакъв шанс не е, той не е PGS, който не поддържи. Ба, добре. Internet, local host на 30. Atos. Така, Е, не го компилирахме това, това поне работи. Така, дох код 234. Тук, не ти ли казахме... Не сме. Просто тя е там моята. Къде си? Аз си мисля, че му бяхме дали това и PGS Crawl. Като съм пласт тук. Тя ти ги оправя набързо едно след друго, ако имаме достатъчно време, ще ги навържим всичките. Ескалът, майска, да, така, добре. Хубаво. Сега Metage 4. Така, това докато се билдва, аз се сетих какво мога да направя. New admin, A1, HTML, 1HTX, пак голяма сложна парола, голяма сложна парола. Така, Super admin, така. Така, logout, A1, HTML, 1HTX, голяма сложна парола. Така, virtual mailbox. Това е едно. Да. И тук ще му дадем пак голяма сложна парола.
Добре, сега ще го правим това. Как тръгна цялата работа? Ами днес скипнахме една от стъпките за чекаут там, която беше при инсталацията. На гита, да. Екам, бе, тук е някакъв проблем, ето не съм го виждал никога. А пък това работи по принцип. И явно това е бил казуса, че просто мастър им не е лейтест. Окей. Okay. Config local PHP. Съответно и сетъпа, който направихме, сега трябва реално да го повторя. Така. Вече не се оплаква за нищо. Имаме T2 имейл. Сега аз искам това, докато са билдва още. Select звезда from domain. Select звезда from... Ето виждате тук е нашия domain, дето сме го създали. Сега select звезда от mailbox-а. Ето ми mailbox-а, дето сме го създали, който трябва да бъде тук и така. Я да видим сега rstrel var mail. Какво беше в mail? Нямаме все още нищо. Кой трябваше да бъде тук на тази директория? Постфикса най-вероятно. Не тази. Така. Обаче на нас не трябва и до вкота да може да пише тук. След това cl-m, може до код, така, rx, тук. Готово. Сега, като се билдне до вкотчето, ние през това време да се подготвим направо и постфикчето. А целите искат един само поддръжка от кърнал? Да, искат си поддръжка от кърнал. Да, по принцип може да направиш група, която е долна на тази директория. Ама аз не знам защо се предпочитам маца или там е ясно там да го видя. Така, сега тук, къде ни е makefile-а, дед ви показвах. А, защо нямам скрипче тук? Къде съм го билдвал, той е postfix. Това обяснява доста неща. Че къде го бил това? Това е нашия билд, се надявам. Не. How stupid. Добре, секунда. Че, що лично са две кръс китс. И тук е така, нека да си ползваме, каквото си знаем, а не каквото ни дава туториала. Да.
Айде, моля ти с... Е, сетната е да има PGS-ка. Как така не е сетната? Защо така викаш? Оф. Мхм. Мхм. Почти е сетнат. Така, да. Едно. А, не логин, тук беше грешка. Юзер, Т1. Пас. Голяма сложна дълга парола. Как така аутентикейшн фейлд бе, брате? Стига бе! Така, да... Исках тела да видя. Но защо така аутентикейшн фейлд? Ми плейн, да. Плейн и логин поддържаме. Тук я пак да проверим в PySQL Select звезда from Mailbox. Тук имаме Т1. Я Select MD5. Мали, трябва да бъде в кавички. А то това не е чисто NDP. Добре. CDTC до код. CDCard. Тук видите set out. И гледаме защо. Съм пропуснал от механизъм, сложен с отвъртяването от SQL. Ми гледаме си само тогава. Тук е top code SQL ext. Това е схем дефолт. Да видим това дали ще работи. Представяш си колко съм пас. За Т2 и ванец пас. Всяко тръгна от вас. Логин! Логин! Не, това, че има друга грешка, се тръгна.
Да, добре го видя това те две. Окей, Current Open Mailbox, това беше очакван резултат, защото ето това нещо не е направено. А това ще се направи, ако бях му казал, сендни ми welcome message, за да може пък постфикса да го направи. Само че постфикса трябва да го направи, за да го направи, трябва да билдам сега постфикса с PGS Core Support. И затова отиваме директно е тук и да не го бавим. Postfix е тук е така. За билда. Така. Къде си? Тук CD. CD build. Postfix, postfix. Така. Make tidy, защото не помня какво сме правили тук вече. След което... Почти го пестих. Така, динамик, пъкре, така нататък. Окей. Make J4. Билдваме тук, билдваме. Има светлина в тунела, има шанс за следващите 20 минути реално да навържим всичките неща. И даже да пратим поща от някъде до там. Някакви въпроси по пътя, докато това се билдва. Така... аз се чудя какво се случва тук. Дай. Ето върши са. Добре, постконфтериалис. Е. Запазили са нашия конфиг, запазил са нашия конфиг. Тук... Спирам го, защото смених бинарката. Не искам да работи с старата бинарка. Postfix. Start. Постфикс.
Ну, блин. Все. Тянет локал, хост на 25. Ну. Т2. Самое главное, 4 хитс. Так. Дата. Така. Това тук се случи, защото post-drop юзера трябваше да може да пише в тази директорика. А пък не може. Varmail. Така, добавяме го, set for cell. User post-drop. RFX. Да, терен трябваше да се опи. Тук най-вероятно ще бъде най-добре да сложа все пак групичка, ама post-drop. Post-fix. Ето, post-fix. STVLD, var, mail, vmail. И тя да може да я критнеш. То пак. Защо не можеш да я критнеш? Какъв бъде синтез, бе? Ано. Хело. Лист. Мейнфром. Лист. Респатато. Това. Дата. Сърче. Тестинг 2. Тест 2. Точка. Квест. Делива. Какво направих? Сигурно се питате по този въпрос. Най-вече защо отворих passvd файла и направих това с мейла. Аз копипействах, но все пак тук не чето. Отварят копипействах. И тук е така. Ще сложим. Ще търсим за 8. Да user ID 8 трябва да е owner на тази директория, а не postfix-а. Така, тя да може да пише, защото сложихме user ID от 8 на постфикса и също това user ID го сложихме на довкота. И, не, еми, това user ID трябва да може да кредитне тази директорика. Реално грешен user съм сложил на директорията, тя ще да е on.mail. Така,
Съответно, току-що деливърнахме някаква поща. Yeah, telnet localhost на 110. Така. User t2 family 1htx pass list. Няма беше. Няма поща. Ай, стига е. Добре. Telnet localhost 25. Хело. Пришли. Mail from номер пришли. Хочу пытаться Т2 фамилии HTX Data Subject Testing Чет, код излезе такова. Код. Лист. Добре, деливърнахме го. Couldn't open mailbox. Защото ти пък си дов код си върна. Така, я да видим сега. Айде да излезе. Готов код. Юзър мейл бе. Ето тази директорика. Тук да видя какво стана. Айде. Тези са онати от юзър мейл. Ими юзър мейл. Трябва да може да я прочете. Довкод индекс го отворил. След това лист индекс е отворило и опен B. Кой файл не ще да отвори? Ние сме в сервер лога, човек. Лист. Я се спри за мъничко и се пусни пак. Така, и се вече хоп, тръгна на телнетче. User T2 Femi1HTX Аз голяма сложна парола лист. И това път вече нищо не принти. Гатин гадното човече. Добре, нищо. Ние ще сме по-гадни. Тъмпа. Стоя тъмпа. Къде ги деливърна? Просто фиксме. Аз just in case ще го рестартирам. Така. Айде още един телнет. Не, хело бе. Така. Може би трябваше просто с един expect скрипт да ги направим, ама за сега. Mail from момент това, да се пъта ту. Т2, FMI, FTX, Data, Тест 4 точки.
Merkez yemek. Deliver to murder. Е, верно ли? Ето е почтата. Добре, 4 минути преди края на лекцията. Намерихме къде е проблема. Mailbox. Maps е тук е така. Където... Процентът си. Да, я да видим защо така се получават нещата. Които тук... Та, защо намайка ти? Ми ще го променим? Или тук или вдов кота, дайте вдов кота ще го променим. Ето си, вдов код. Ето това е тук. Хайде да. Select user в mail. Postfix. T2 1HTX. Това защо отива в другото? Аз не разбирам защо така се получава. И двете връщат правилното нещо за юзера. Само тъпия дох код, стелнахме към него. Не, 25B. Мейл дира правилно ще го взема. Значи в довкота е грижата, че тук за мейл дир ушким правилно ще го взима, обаче да не би да го взима от юзера. Това нещо. Не,
Той каник ще надропна. Quit. Така. Последно само проверявам и оставам. Така. Password query, user query. Всичко изглежда наред. И това ще го погледна. Ако някой го интересува, после във Facebook може да пита да му отговоря какъв е бил казусът тук. Но вижда се просто, че довкота отваря грешно директория тук. Иначе почтата ни си е там, където трябва да си е. И нека да я видим се пак тази почта. Вмейл. Тук казахме FMI, това не е домейна. После юзера на този домейн и тук отиваме в New. Ето затова е много полезно да знаете малко интернос, защото ето може да си отворим този мейл, който бил тест 3, беше този, да, тест 3 с тест 4, да написах вътре. Ето е този, който беше последния. Е, е. Какво? Да, таймстамп с един рандом стринг. Ако те интересува по-специално, сега 2008 година или беше, 2010 или беше, смениха малко формата на тоя файл. Ето, тест 4, последното мерче. Тук като се оправи довкота, даже ако някой иска, може да го оставя така на Grizzly, да се логне да се го оправи. Вие имате рутни тази машина. Ху, ми...